Изложба в Националната художествена галерия представя 147 картини на художника Константин Гърнев, рисувани в периода 1926-1966 година. Те са изпълнени предимно в акварел, но има и рисунки, и маслени творби. Повече за изложбата и художника Константин Гърнев ще разберем сега от куратора Павел Тодоров, на когото казваме добро утро. Добро утро. Константин Гърнев Кочо. Нека да покажем и тази книга. Каталог. По-скоро каталог, но книга с събрано всичко вътре. Продължение. Това е вече втората книга, аз наричам книга, не каталог, е втората книга за Константин Гърнев, която запълва белите петна не само в неговото творчество, но и в неговата биография. Неговата биография е много богата, много интересна. Самия Кочо Гърнев е много интересна личност. И като художник, и като човек. Той е един истински бухем, един истински интелектуалец. Човек, който много трудно може да разкажем неговата биография наведнъж или така за кратко. Някои по-интересни факти от неговата биография, да кажем. Познаваме нещо, което да, в крайна сметка познаваме. Все още не го познаваме достатъчно добре. Той е роден в Либяхово. В България, той учи в българската българската академия учи, завършва целия курс на академията без да се дипломира. Той е участник във войните, участник е в революционните движения в Македония. Има много близки контакти с Вънче Михайлов, приятелски близки контакти. И така се стича негови живот, това е неговата мечта, да продължи да учи в Германия. И той заминава в Германия, където учи. Той е един от любимите ученици на Франц фон Штук. Това като факт за тези, които са запознати с история на изкуството и с Франц фон Штук, говори вече достатъчно много. Той участва в много изложби в Германия, много пътува. Пътува по цял свят. Участва в общи изложби, участва в самостоятелни изложби му се организират. Но избира да остане да живее в Германия и остава избира там. Да остане да живее в Германия. И ето тук, виждате ли, след всеки въпрос следват много други неща. Той е един доста натурализирал се българи в Германия, доста добре чувствайки се там. Дори той в един момент стига до там, че той става председател на дружеството Павилион на немските художници в Мюнхен, което все пак е много голямо признание. Но въпреки всичко, той остава винаги българи. Той винаги носи кожукчето си, което му е явно много мил спомен. Винаги свири на гадулката, на дайрето. Винаги остава българската тема в неговите картини. Намираме във всеки един период. И българската мома, и овчарчето, и български пейзаж някой, или българско момиче, и така нататък. Така че той никога не прекъсва връзките с България. Той е задочен член на дружеството на модерните художници, участва във всички общи изложби. Самия факт, че открива изложба, самостоятелна изложба, 34-та година в галерия Преслав. И тя е открита от Иван Лазаров, който е ректор на академията. Само по себе си говори за какъв ранг художник става въпрос. И ако се върнем от там, да кажа, че това е все пак втората изложба в Националната галерия на Кочо Гърнев за 3 години, която е на цял етаж и представил по над 100 произведения. Това също показва за какъв ранг художник става въпрос. И въпреки всичко, много ни е малко времето, въпреки всичко, той е един европейски и български художник. При него не може да се говори еднозначно. Ние не може да кажем той е такъв или е друг. Той изпълва цялата палитра на тези тежки времена. Той е човек, който е пострадал много от войните. Неговото ателие е бомбандирано и изгарят всичките му картини. Месеци по-късно това се случва и с неговия апартамент. Така че в частта на ранното му творчество загубите са огромни. Споменахте, че запазва българската нишка, но с какво се характеризират неговите произведения и неговите картини? Те се характеризират с един голям бухем, с един голям интелектуалец, с един съвременен човек на онова време, който наистина
е носител на онези ценности, които са преди, по и малко след Втората световна война. И той създава едно творчество, което, аз тук ще цитирам всъщност истинския куратор на изложбата, на тази изложба, доцент Роже Маринска, която е автор и на изкуствоведския текст в книгата, който казва, той просто е един голям живописец. Само художник ли можем да кажем, че е Константин? Не, в никакъв случай. Той е голям интелектуалец и голям бухем. Аз пак казвам, той е разказвач, той е певец, той е музикант, той е танцор. Като казвам разказвач, той пише за България в немски издания. Той разказва за красотите в България и за непознатата България. Той е културен мост между българските и немските художници. Той помага много на българските художници за осъществяване на българо-немските изложби, които върват 40-те години в Германия и в Мюнхен най-вече. Така че пътешественик. Да, обиколива много, много градове и е живял. И не на последно място, и може би едно от така важните места, бил много популярен сред жените. Много е бил харесван, да, наистина, и жената взема много основно място в неговото творчество. Той разглежда по всякакъв начин, разглежда модела. Той не гледа на жената еднозначно. Той гледа на жената в една дълбочина. Картини, не много, но има картини, които той е слят с модела. Малко в стил Пикасо са в едно нарисуване, в едно тяло. Да, интересно, от кой се е повлиявал той в своето творчество? Знаете ли, това е един много интересен въпрос. Наскоро беше и лекцията на Роже Маринска в Националната галерия по този въпрос. Не може да кажем и да го определиме към някаква конкретна стилистика. Времето, когато той се развива и се изявява като художник, вече основните стилове в изобразителното изкуство, те вече са ясни, те са очертани, някои от тях са попреминали и започва едно ново, модерно изкуство, 40-те години, което е повлияно от всичко, но при него има от всичко. Но затова казвам, неговата характеристика е голям живописец. Голям живописец, човек познавайки живописната материя, познавайки жената, но той търси не само външната форма, той търси вътрешната форма, той търси излъчването на жената, той търси душата. Когато се говори за един художник, така е малко претенциозно винаги. При положение, че в момента тече изложбата и аз искам да покана до кога може до 25 юли в Националната галерия, в Двореца. Нека да се види тази изложба. Тя е, може би, първата изложба от 30 години, близо се занимавам с тази материя. Първата изложба, която има еднозначна оценка от всички професионалисти, художници, изкуствоведи. Еднозначна оценката напълно и тя е в много високия така регистър, бих казал. Чудесен финал на нашия разговор и ние каним нашите зрители именно да посетят изложбата. Благодарности на Павел Тодоров за тази изложба на Константин Гърнев Кочо, който е един художник, който не познаваме, а всъщност на много ярка личност.